И здравейте, приятели! В днешното видео продължаваме поредицата на Minecraft епизод 2. В днешното видео може би ще си построя някаква къща. Оп, малко лак. Ще си построя може би къща. Мисъл да отседна просто някъде. Няма да бъде зле. Не съм много добър в къщите. Но все пак ще построим на база на къщичка. Ще видим докъде мога да вземем. Това. Взимаме. Съберем някакво дърво да имаме. Миналият епизод беше доста добре. Който не го е гледал да отиде да го гледа. Доста добър епизод. Чакайте, ние през това време, докато копаме, сложим това. Желязото. Взех ли го? Добре. Това не го чупа. Надявам се да направим една добра къща в този епизод. В този епизод ще бъде малко къща и ще видим още какво. Докато не свърши пикекса. Всеки момент ще свърши. Всеки момент. Да. Така. Отиваме си към печката. Така. Перфектно. Точно време дойдох. 19 имаме. Перфектно. Така. Опа. Вземем си печката. И отиваме на някое хубаво место. Напишете в коментарите кой ви е любимия байом. На мен любимия е този с кафеви дървета. Ме лично много ме кефи. Напишете на вас кой ви е любимия. Няма гаден байом. Няма гаден, но има такъв лош за спалване. В смисъл не че е гаден самия байом, просто е лош за спалване. Така. Идваме тук да щупим това. Колко ще ни трябва, тъй ще го щупа. Така, мале много кол има тук. Тук има доста кол. Така. Целя ще го взема. Защо сега по този пикекс? Надяваме се намерим хубаво место за къща. Че ще ни трябва. Все пак няма. Ще се наложи да направим къща. Залеза. Ето бам с 4 дървета, то май същия. Колко дървета има да забравя? 53. Не знам ли това ще стигне. Ще видим. Според мен едва ли ще стигне, но все пак. Отиваме на там. Това саплинг не ми трябва тъй, че надявам се някакъв хубав байм да намеря. В смисъл, такъв за къща. Защото не е много за къща. Само дърво ме кефи за къща. Айде, пати бавната лодка. Знаете ли какво? В момента е нощ. Там. Ще не мога крам тази лодка, леле. Окей, ма намерихме такъв байм с нормални дървета. Да, има шанс да намерим и хубав байм за къща.
Така. Ще не взема лего от спа. Така. Сетваме се един респаун пойнт, но аз ще взема лего все пак, няма как. Така. И трябва да скачим тази планина. Деби. Така. Айде. Дай. Айде. Дали има шанс да намерим, бе? Айде. Това не ми казва, че е океан само. Бих си построил къщата, тук няма ви лъжа. Но... ако нямаше вода, мисля океана... няма смисъл за океана. Ще хапне последната ми пържолка. Еми, да го пътуване с океана. Виждаме шипрейк, трябва да влеземе. Какво стана? Влеземе. Така, това... Излизай. Опис. Няма ли карта на... Айде. Не иска да излезне. Не. Ай, не, смърх. Еми, хора, това е. Стана нещо много лошо. Нищо. Започваме от начало. Доста много лоши неща на коренето умрахме, но това е какво се предва оцеляването все пак. Нищо. Нищо. Има и такива моменти, няма как са. И ще продължим поредица, няма как. Този епизод просто ще бъде малко по-дълъг. Съжалявам, просто какво направи, че му не искаше да излезне. Нищо. Много ме яд. Много неща имахме. Ние къща сме тръгнали да направим, па... нищо. Много ме яд. Нищо. Ще не може да е за добро да намерим нещо по-хубаво. Тут какво по-хубаво това? Все утре да намерим където. Всичко изгубихме. Нищо. Сега, ако се мерим някакси неща, ако не се да спална, не се. Ма не помня къде умрех. Не, ни координати, ни нищо.
Цъкна крафтинг тейбъл, ли бе. Така. Така. Трябва ни лодка задължително. Оф, на къде отидохме, ние на къде бяхме отишли. Никак споменям. Насам не отидохме на там, не знам. Никакъв спомен нямам. Тук се значи влезем в водата. Какво стана? Оп, съжалявам. Оф. Добре, как точно тук ще има, бе, бате? Пати... Изразих се то. Как не се изражиш? Много ме е яд, бе. Много ме е яд за това. Как по този начин ще умра, бе, деба? Нищо. Толкова неща имахме. И най-края си ги пропиляхме. Толкова много неща. Сега да ми кажа, че трябва и пръст да копаем. Няма и пръст трябва да се копае. То може да се мине, бе. Май сам бяхме отишли. Съм ни на едно. Но ето сложно се оправдава това водата. Дрифтове направо. Не искате да знаете какво е, защото... Трябва ми и храна. За какво влезнах в този шипрек, само аз си знам. Виждам желязо. И трябва му да спре за да... Знаеш какво? Става лодката тук. Виждаме желязо тук. Така. Але де? Къде беше това желязо? Его. Кол. Трябва да се върне за кола. Ех. Съжалявам. Деска ще взема. Няма да взем целя. Тя да ги взем и стотивам. Але аз нямам храна, нищо нямам. Как да отида натам? Натам отивам. А, тия такива момент да до селото. Какъв беше този начин, бе? Тикви накъде? Натам. Добре. Надявам се някое животинче да вземе убиеме, защото... Иначе... Пак ще умреме. Але бе, нещо няма ли бе, някаква крава, нещо тука. Моля, отидем до селото. Там не че има нещо, но все пак.
Това не ли към спауна? Не бе, не на там. Това е гуле. Това е гу. Да, това е гу. Седи бе, колега. Ето сега какво беше това тук? Не, тук не имаше нещо май. Ама не си спомням къде. Аха. Аха. Ето тук е. Ма то... Не ли какво ми да? Ще седна спаун. И ще опитам нещо. Надолу, надолу, надолу. Моля те. По-бързо, по-бързо. Добре. Не е добре. Златна ябълка. Ай, тук нямаше ли пак нещо? Колега, няма да пускам. Аз съм най-тъпия. Какво става? Лена, поисах се сам. Няма как. То беше ясно, че ура. Че съм слаб. Тя мишки. Ами да взимаш нещата и бягам по събор. Знаеш какво? Така... Колега, пускам те. Нещо да има тук долу, представете ли си? Чао. Колега, чао. Чао. Това видео ще стане малко по-дълго. Нямам хляб. Тост, нали умрял, бе, верно. Накъде беше това? От тук дойдох? Натам некъде. Топалет. Падаме водата и съставяме много бавно. Виждам портал. Може да има златни мракови вътре. Виждам често. Шипрек виждам. Много съм далече. Скачам. Дай. Аре бе. Добре. Трябва да скачим. Какво става, бе? Ме чупи лодката, бе. О! Не, бе. Правилата са тук. Моли ме 3 златни ябълки. Така, този шипрек задължително отиваме. Много ни трябва този шипрек. Може да се възстановим много. Надявам се този път. Аре бе. Пах навсякъде. Да го гледам за често. Врата, влезни вратата, моля те. Кръстно съкровище. Това.
Излизам. Така. Трябва да се направим врата, ама врата аз нямам си ни малка идея как се правиш. Така ли беше? Топска. Но съм тъп, бе. Така ли беше? А, така беше. Падаме долу. По-бързо. Надолу ще отидем ли днеска? Ще отиде там. Тук мога да нещо. Перфект. Аде де. Ще отиде ли тук? Дай. Така, това няма го взимам. Лодката. И... Накъде беше това? Къде е игуто? Къде беше игуто, бе? Не знам къде отиде игуто. Окей, все пак отиваме натам. Окей, това просто и това ни дадаха доста добре неща. Но може би сега ще отидем някъде и ще спирам, в смисъл ще спирам видеото, защото стана доста дълго. Това не е пак и губа. Няма шанс това да е втория го тъй, че... Да. По-бързо отидем. Но това там ще я пеша. Така. Идваме тука. Еми, приятели, това ще бъде от днешния епизод. Надявам се ви изкефил. Лошо умряхме, но все пак завършим след този инвентар. Само да сложа това. Намерихме карта на съкровище, което в следващия епизод... Нека видим къде е. Ще отидем да търсиме. И ще видим на къде е следващия епизод, нали? 100% да не отиваме, за няма как. Надявам се нещо да ни напомпа. И... надявам се пак да не умираме, защото по много гаден начин. Много гаден начин умрахме. Просто се сетих за вратата. И за тия неща. И може да щупа и нещо такова. Ама нищо. Еми добре, приятели. Аз бях учил до следващия път.